Здравей, България! Бизнесът в подготовка да излезе на свободния пазар на ток или иначе казано от 1 октомври всички малки фирми ще трябва да преминат от регулирани на договорени цени на електроенергията. Ще поевтине ли токът за бизнеса след промяната и ще доведе ли това до по-ниски цени, да речем, на продуктите или пък на услугите за крайния потребител? Проверката е на Жоро Георгиев в рубриката На твоя страна. Добро утро, Жоро, към теб. Добро утро! Този магазин за подаръци и украса е един от търговските обекти в страната, които до дни трябва да преминат към свободния пазар на ток. От 1 октомври над 500 000 обекта, собственост на над 300 000 фирми, трябва да купуват ток през борсата. Промяната ще засегне всички стопански субекти, като например малките квартални магазинчета, фитнесите, баничарниците, салоните за красота, канторите, кафенетата, читалищата и офисите. За сега условията за доставка на ток за битовите потребители остават същите. Готов ли е бизнесът да излезе на свободния пазар на ток и как промяната ще се отрази на крайните потребители? Гледайте! Ясен Филипов е собственик на магазин за сувенири в центъра на София. Всеки месец плаща между 150 и 500 лева сметка за ток, в зависимост от сезона. Обектът му е един от стотиците хиляди, които от 1 октомври трябва да излязат на свободния пазар на електроенергия. От няколко дни вече е избрал нов доставчик на ток. Нямаше много информация. Избрах между няколко доставчика, подписах договор. 10 на ден беше цялата процедура. Въпреки това трудно успява да се ориентира сред офертите на доставчиците и да избере най-добрият вариант за своя бизнес. Факторите, които използвах за подбиране на доставчика, беше репутация, цена и добро обслужване. Очакванията на Ясен са фактурите за ток да тръгнат надолу. Сметките му показват, че средно ще плаща с 20% по-малко от сега. Под 250 лева месечно. Което много ще ми помогне за бизнеса. Фалитите вече са факт. Намалянето на разходите помага при пресрещане на по-малък оборот, който е причинен от икономическата обстановка. За разлика от Ясен, повечето собственици на малък и среден бизнес все още не са направили важната крачка. Тук, където се намираме, например, всички тези магазинчета по улицата трябва да излязат на свободния пазар, фризьорски салони, дърводелски цехчета, сладкарски. Въобще всички фирми, които потребяват стопански ток. Към момента интересът все още не е толкова голям, все още се колебаят, изчакват, няма от какво да се притесняват. Просто да го направят и ще видят ползата още първия месец, след като получат новата си фактура. Страхът от бюрокрация и липсата на информация към кого и как да се насочат, за да преминат на свободен пазар на ток, отлагат избора на доставчик, обясняват търговците на електроенергия. Всеки ден те се сблъскват с фирми, които не знаят защо и как да преминат на договорени цени на тока. Налага се ние да обясняваме по цял ден на телефони, на имейли. В този модерен свят на дигитализация, мисля, че процедурата е улеснена, защото даваме възможност за всякакъв вид дигитална информация. Очаква се Комисията за енергийно водно регулиране да стартира в началото на следващата година платформа за сравнение на цените на всички доставчици. Законът дава гратисен период на фирмите да изберат своя доставчик на ток до 1 юли до година. Възможност да стъпят на свободния пазар на електроенергия имат всеки един месец. В момента около 50 000 фирми са на свободния пазар. Около 300 000 се очаква да излезат от 1 октомври. Тоест 6 пъти повече. Това ще е известно така затруднение за пазара да поеме този голям брой. До 10-то число на всеки месец, 20 дни преди физическата доставка, трябва да бъде избран този доставчик. Така, например, за фирмите, които още от октомври ще използват електроенергия на договорени цени, срокът изтече преди дни, на 10 септември. На различните територии на страната, между 15 и 20% от небитовите потребители вече се възползваха от възможността и изключиха индивидуални договори. Всеки месец забавяне обаче е загуба за бизнеса, тъй като сметките за ток значително намаляват с излизането от регулирания пазар, предупреждават енергийните експерти. Това означава да си купиш брашно директно от мелницата, а не от магазина. Колкото е възможно по-рано е по-добре, защото цената им ще е по-добра. Очакваме 10-20% да паднат сметките, но по-опасното е да не се изпусне този 9-месечен срок, защото от 1 юли следващата година вече тези, които не са излезли на свободния пазар, ще трябва да се снабдяват от доставчик крайна инстанция. Ще видим, че там цените са били 50-60% по-високи от тези на свободния пазар. Българин е известен с това, че винаги умее да си прави сметката и той прави по правилния начин. Сигурен съм, че всеки един от тези бизнес потребители в момента е стартирал процедурата и търси възможност за намаляване на своите разходи за енергия. Близо 50 са лицензираните доставчици на свободния пазар. Списъкът им е обявен
обявен в сайта на енергийния регулатор. При избор на търговец на електроенергия фирмите внимателно трябва да сравняват офертите, съветват експертите. За него е като поръчването на пица. Той само си подписва договора и оттам нататък доставчиците поемат цялата административна процедура. Основното естествено е да гледат цената. Второто много важно е да видят дали е стабилен този доставчик, от колко години е на пазара. Това е най-добрият атестат. И не само. Бизнесът трябва да следи и за подводни камъни при изключването на договорите за новите цени на тока. И внимателно да чете условията в тях. Това, което бизнесът трябва да направи, да съобрази тези предложения със спецификата на своя профил на потребление. Големият риск е да не бъдат подведени с примамливи оферти, всъщност, които няма да могат да бъдат изпълнени. Изключително е важно да сравняваме винаги крайни цени, за да нямаме проблеми и подвеждания, че в една цена не е включена определена такса или в друга. Възможностите за избор са две. По-смелите компании могат да плащат по цени на борсата всеки месец, а тези, които залагат на сигурното, да преминат на по-дългосрочни договори с твърди цени. Аз бих препоръчал на малките потребители да си сключват договори с фиксирана твърда цена за целия срок на договора. По този начин те ще могат да си предвидят разходите. Няма да има неприятни изненади зимата, когато борсата се вдигне много, тъй като традиционно зимата цените скачат. По-евтините сметки за то, които бизнесът очаква, могат да се отразят и по веригата, като дадат възможности за намаляване на цените на стоките и услугите, които те предлагат категорични с експертите. В момента, в който някой от бизнесът успее да оптимизира своите разходи за електроенергия, той ще ги насочи към своите клиенти с цел придобиване на по-голям пазарен дял. Нормално е крайният потребител да усети също от това намаляване. За бизнеса на Ясен Филипов по-ниските цени на тока също ще са възможност магазинът му да оцелее. Но за сега не смята, че това ще доведе до поевтиняване на сувенирите, които продава. Ще ми даде въздух да мога да продължа да правя това, което правя. За сега битовите потребители ще продължават да получават сметките си за ток от старите си снабдители. От 1 юли до година обаче започва поетапно излизане на свободния пазар на електроенергия и за тях. Така всяко едно домакинство само ще избира доставчика на ток спрямо своето потребление. Очаквам и вашите сигнали и предложения за теми. Пишете ни на Facebook страницата и имейла на рубриката На твоя страна. Да, благодарим ти, Жоро Георгиев. Сега към